Добър ден! Вчера се бръснахме, катастрофа има, цяла България. Една кола ме удари, днеска съм в болницата, някакъв кърват ме туриха. В какво те сложиха? Кърват. Как? Кърват. Кърват? Кърватче така, без чаршаф, мрежа има. Мрежа има. Мрежа така, ама някаква линейка ли дойде, донейка там нещо. Донейка? Турнейка. Турнейка, да. Ето свириш така, буркани имаш и... Буркани? Те бяха такива буркани, дет за компот. Да, компот. Да, кружки светеха. Да. Червени домати имаше отдолу там на бурканите. И дойде да спасиха ме. Днеска съм още в съзнание. Чакат ме спишат една седмица хапчета. Хапчета за лекуване. За лекуване? Ето катастрофа съм правил. Да. Кръка ми чупе. Кракът е щупен? Да, и тук долу време. Ага, добре. Главата ми чупена тук. Бил съм в съзнание. В съзнание? Татуировка ми направиха вече. Татуировка ми направиха от поликлиниката. От поликлиниката? С тушови, там специално. Специално. За награда късмет. Кажи сега, специално за Фейсбук. Специално за най-голямата Фейсбук кабела. Фейсбук кабела. Да. За Бернардо кажи. Бернардо. Анте. За винаги. Добре. Само те. Само така да бъде, нека цял живот. Да. Айде, чао кажи. Чао.